Добър ден, уважаеми гости и скъпи приятели, бих казала, защото с повечето от вас се виждаме за втори или за пореден път, а с останалите ще изграждаме приятелство от ден първи. А, Тинче, благодаря ти, че каза, че това е интерактивна дъска. За тези, които не ме познават, аз съм Галина Игнатова и съм автор на книгата "Моите мисли". Започвам с благодаря. Обикновено благодаря е това, което големите презентатори слагат на края на презентациите си. Обаче аз реших да започна с това и знаете ли защо? Защото благодаря е една много хубава дума и аз искам да ви благодаря за това, че сте тук, за това, че сте отделили от времето си, за това, че инвестирате в себе си да бъдете тук и да чуете нещо различно. И също така искам да благодаря на Тинчето за създаването на това общество, за връзките в това общество, които са безценни, както и за припознаването ми като автор. Защото да напишеш книга само по себе си те прави автор. Да, ти си издал книга, но ти ставаш автор в продължение на курса на живота ти и на това, което тази книга или редица книги ще ти донесат. Тоест, да, аз имам книга, тя е издадена през 2018 година. Да, аз пиша от дете. Да, аз винаги съм знаела какво пише в хрестоматиите, когато учителката каже какво иска да каже автора, нали? Но аз така развивам кариера и до момента в корпоративния свят и не съм виждала себе си като голям автор, а като човек, който пише, човек, който структурира мислите си в книга и човек, който слуша хората и слуша обратната им връзка и дори слуша идеи от тях. И когато един голям приятел каза: "Бе, ти защо не издадеш една книга?" Аз казах: "Ами аз защо не издам една книга?" И тя стана така. Така че благодаря ви. И сега, за да бъде по-интерактивно, аз съм подготвила за вас в курса на общуването ни, на презентацията ни, игра. 2-3 игри. Искам всеки един от вас, ако и той иска това за себе си, да напише как се чувства в момента, като 3 основни чувства и след това да ги степенува според най-силното, което в момента така изпитва. Всеки има ли нещо за писане? Има тук достатъчно, ако искаш. И там, дето си оставила телефона, са бели. Само да ви кажа, нали, ние няма да ги четем. Това ще си бъде ваша собствена рефлекция. Това дава възможност първо на аудиторията така да се изравним емоционално и второ, вие самите да усетите за себе си къде сте в момента емоционално, кое е това, което доминира и да видите как тази среща към края си ще промени или ще потвърди усещането ви в момента, понеже за всяка една от нас, за всеки един от нас, денят е стартирал с определени сутрин, но с определени рутинни неща, дейности. Шофиране, измиване на зъби, събуждане сутрин, деца, съпрузи, закуска. Нали, до момента на пристигането ни всеки един от нас е преживял нещо, което за да влезем всички така в крачката на една обща аудитория с една обща цел,
трябва да имаме нов старт. Това да определиш емоционалното си състояние в този момент е нашия общ старт като група. Сега искам да ви кажа повече за моите мисли, тези, които бяха и на първата ми презентация. Ако има нещо, което си спомняте за моите мисли, то е, че тя е различна. Тя е поглед към света, тя е философска есеистика, тя е съвсем обикновена, т.е. всеки един човек на този свят, според мен, би могъл да напише подобни текстове. Защото дали скромността ми или нещо друго, но нали, претенцията за голям автор всъщност не е тази книга. Тя е прекрасна, тя е смислена, тя е различна, тя е осъзнаване, тя е израстване, тя е преживяване, но всъщност тя е един грамотен текст, който всеки един, аз съм сигурна, че много хора на този свят, ако искат да рефлектират чувствата си, ако искат да пресъздадат текст на база на емоционалното си състояние или на база на това, което някой някъде ги е накарал да почувстват, може да бъде структурирана. Давам такава заявка, защото всеки един от нас трябва да осъзнае, че колкото и да е трудно, да се живее лесно. И изхождайки от позицията на да живееш лесно, трябва да можеш да следваш пътя си. Независимо от предизвикателствата и трудностите, които ще ти се предлагат. Тоест, твоя собствен ум и стереотипи, възпитанието ти, образованието ти, хората, които си срещнал, приятели, роднини, близки, хората, които ще срещнеш и в течение на пътя, наречен живот, те изграждат като личност и те усъвършенстват. За себе си такъв какъвто си, не заради индивидуалността, не заради егоизма, а заради себе си, защото си дошъл и ще си отидеш сам. И ти си себе си. И всъщност твоя живот, независимо от обкръжението ти, от семейството, от децата, от приятели, ти си това, което си. Ти си себе си, ти си собствените си емоционални състояния, ти си думите си, ти си изказа си, дрехите си, цветовете, които харесваш, спортовете, които упражняваш. Но просто живота е твой. И хората, които идват и си отиват в живота ти, те са тук, те са допълващи или предизвикателство за теб, но в крайна сметка, според мен, наистина оставаш ти. Тоест, това не е изолирано и не е свързано с това да оцеляваш сам, не е свързано с това да бъдеш егоист, който обича само себе си и не допринася към ние или не прави така, че хората около него да се чувстват добре, а е свързано с това да преодолееш отново емоции, действия и да станеш, да се доближиш една стъпка по-нагоре към това, което в действителност си. Защото, според мен, благодарение на пластовете на семейство, на образование, на държавите, които си сменил, ти някъде там си се смесил с много други неща, които навярно не са себе си, а са те променили. Изконната ти човешка същност е това, което търсим в рамките на човешкия си живот, трансформирайки енергия. Осъзнаване и израстване, ключ към благодарност и любов. Това са неща, които всъщност ние избираме в живота си за себе си. Не е нужно те да бъдат да, трябва да благодаря или да, трябва да бъда благодарен, за да се махне определен проблем
предизвикателство от живота ми. Не, те трябва да идват отвътре. Ако не чувствам нещо, не го правя. Стига това да не нарушава и накърнява правата на някой друг или емоционалното състояние на някой друг. Тя е съпреживяна и е вдъхновение. Какво е писането? Ако така всяка една от вас просто помисли за себе си какво е писането и какви книги в годините са минали през нас или какви материали като написано, за мен писането е талант. И ако кажем това, обричаме много хора да не напишат никога нищо. Защото таланта, както се твърди, ти си роден с него, ти или можеш да рисуваш или не, или можеш да пееш или не. Диафрагмата ти е структурирана по определен начин, затова и мистерията на българските гласове съществува. Ама нямаш талант. И не пееш, и не пишеш, не си Иван Вазов, нали, не си... Ти си обикновен човек, който има житейски рутинни задължения. И как да излезеш от това? Писането може да бъде вдъхновение, а вдъхновението може да идва от всяко нещо на пътя ни. Не е задължително вдъхновението да се случва на топъл испански остров с коктейл в ръка, за да се чувстваме вдъхновени. Може да се случи в много хора. И е шумно, и няма никаква творческа обстановка, или в самолета, където също има ревящи бебета, хора, които са си объркали седалката и така нататък. Тоест, за да пишеш, но разширявам го, за да живееш щастливо, не можеш да чакаш обстоятелства, които да бъдат непокътнати, да бъде слънчево и топло, с синьо небе и бели облачета и хубава палма. Те предизвикателствата са там и са за да ги управляваме. Ако ги нямаше предизвикателствата, ние нямаше да бъдем тук. Така че вдъхновявайте се всеки ден. Ако не е процес, талант, то писането може да бъде процес, за който се иска последователност и упоритост. Така че всеки един човек, който може да стане всяка сутрин, да си измие зъбите или да го направи и вечер, може и да пише, защото ще го създаде като навик и ще го практикува през времето. То може да бъде навик, а знаем, че за да живееш добре, трябва да имаш добре изградени навици и да влагаш колкото се може повече време в дейности, които не ти носят голяма добавена стойност. И тогава идва, че може да бъде хоби. Хоби е нещо приятно, нещо, което искаме да правим, нещо, което ни доставя удоволствие, вдъхновява ни. Там сме последователни и упорити, не мислим дали имаме време за него и то ни харесва. Колкото повече ни харесва и го правим, започва да става и талант. Може да бъде мечта. Мечтите се реализират. Има редица подходи за това как да управляваме мечтите си, как да ги реализираме. Мечтите се реализират тогава, когато се превърнат в цели. Защото целите всъщност са, как се нарича на български, тези времеви, обусловени характеристики, които можем да формулираме, имат краен срок,
знаем кои са ресурсите, които ни трябват, за да ги постигнем, колко време ни трябва и какво друго ни трябва, за да ги постигнем. Нали? Може да бъде предизвикателство и това е прекрасно, защото ако нямаше предизвикателства, нямаше да съществуваме, понеже човешката природа иска да бъде извън зоната си на комфорт, за да има нещо, което я кара да постига повече. Щастие. Четенето, което се превръща в писане. Това така дойде ми отвътре като една мисъл и го оставих на слайда за нашите деца. Защото ако всъщност те четат повече, ще могат и да пишат по-добре. Понеже много хора, които нямат уникален талант да бъдат автори от ден първи, благодарение на знанията си и уменията си да четат различна информация и да я пресъздадат по определен начин, им дава възможност да напишат книги или научна дейност. Тоест, да кажем, за да... Нали, различни са научните степени, но примерно за да имаш магистратура или за да направиш докторска степен, без да искаш да преподаваш и без да се изисква от теб да създадеш чисто нов уникален предмет, чисто нов някаква иновация, тогава ти си прочел трудовете на много други професори и хора, които са създадени и на база на това ти написваш своя труд или своята книга. Тоест, колкото повече четеш, и това изключително би било полезно за децата, толкова по-голяма е вероятността те да пишат добре или да имат добър изказ. И сутринта в колата си говорихме за интелекта. Нали, създаването на изкуствения интелект, в който той има цялата база данни и знания, и ако ти му зададеш въпрос, той не измисля нещо ново. Той търси това, което вече е зададено, просто огромно, всичкото знание на света е събрано там и ти дава резултат. Т.е. казва ти как да живееш по-лесно. Какви са плюсовете и минусите от това? Мисля, че ще разберем, но всъщност четенето и писането са свързани. Ефекта на натрупването. Ако всеки ден аз пиша по една страница, на края на годината ще имам 365 страници. Ама, тъй като не знаем колко искаме да напишем, нали? Или винаги поглеждаме, аз имам само една страница. Да, защото не сме написали всеки ден по една страница. Винаги издавам пример с кафето. Едно кафе е между 6 и 10 грама кафе в едно кафе. Зависи колко силно искаме да бъде, зависи как е настроена машината, но е между 6 и 10 грама. Ако аз днеска изпия едно кафе и то е 10 грама, аз вече съм изпила 10 грама кафе. За 30 дена са 300 грама кафе. За една година са 3 кг и 600. Представете си, ако сега пред нас има 3 кг и 600 грама кафе и ако всеки ден взимам по 10 грама. И друг пример, който много ми се беше впечатлил, имаме много близък, майка и татко имат много близък приятел свещеник и преди много години аз го бях попитала, ама отец Йордан, как да прочита житията на светиите? И той е изключително мъдър човек и каза, няма нужда нито да я четеш, нито да я запомниш. Всеки ден прочитай едно житие, което е деня. Значи днеска е Вяра, надежда и любов и майка им София. Вие решавате, че ще стартирате с това занимание днеска и прочитам тяхното. На следващия ден, следващото и така за една година всъщност ти си я прочел, тя е дебела книга като Библията, дали си я запомнил, ами тя е минала през теб и всъщност техните така изключително съдби, които възхищават, са те изградили.
А, и аз харесвам този цитат, защото наистина думите отлитат, а написаното остава и по напредъка на една цивилизация и до ден днешен съдим от това какви са писмената, останали след тази цивилизация. Омуртаговата колона и други много неща, които в световен мащаб има открити като артефакти за писането и писмеността в определените общества. Какво ви е нужно, за да пишете? И като ви казвам какво ви е нужно, за да пишете, ви предизвикам да излезете дори от рамките на слайда с писане и да си помислите за нещо друго. Ваше съкровенно желание, което искате да се осъществи като дейност. Може да е хоби, което не сте започнали отдавна, или може да е дейност, която искате да стартирате. Ами, така, първо, къде бяхме, Тинче? Тук. Размести ли? Листи химикал. Нали, това го сложих, за да е така да... Ама наистина ви трябват и ще ви призная, че аз пътувам с тефтер. И като си ходя, си имам тефтер и си записвам. Може да ми е свързано с работата, може да ми е свързано с личния план. От началото на тефтера са ми едните теми, от другата са ми другите и си записвам. Може да имате ключови думи. Значи, ако имате феноменална памет и по една дума почувствала съм се по определен начин, записвам си думата и след това, като се върна към записката си, помна цялата случка. И ако нямам време да я пресъздам към настоящия момент, аз мога да я пресъздам по-късно, когато имам време. Всеки един автор, това е конкретно вече свързано с писането, за себе си, според мен е определил дали иска да пише с химикал или лист, или на компютър, и на някакво друго технологично средство. Така че това вече е свобода на личен избор, зависи как е структурирана и тече мисълта, според мен. Нужно е да решиш. За да предприемеш каквото и да било действие в живота си, трябва да го решиш, да знаеш, че е то и да го направиш. И ако искаш да си направиш плюсове и минуси за всяко нещо, това е добра идея, но всъщност най-даващи на личността са тези решения, които се взимат емоционално. Защото те са свързани с любовта, те са свързани с голямо желание наше, съкровенно и искаме просто така да дръзнем, да влезем в него без да му мислим много. Иначе рационалното е там, то винаги ни казва, и другото, според мен важно е, когато човек се връща назад към решенията си, да не ги преразглежда като грешни. Нервно-лингвистичното програмиране казва, че всяко едно решение е абсолютно правилното за този човек, за конкретното време и място. Да оставим намерение. И така напоследък много си говорим за това, че Вселената определя, че тя връща нещата, които ние сме задали. Тоест, колкото повече намерения и колкото по-силни намерения, толкова повече решения и толкова повече листове с хартия. Да имаме тема. Ако излезем извън писането, ще кажем, че това е свиренето на пиано, което отлагам от дете. Но никога не си закъснял, никога не си закъснял да си купиш йоника и да направиш нещо, ако това е твоя съкровенна мечта. Същото и със спорта.
да имам вдъхновение. Няма нужда да чакаме отново за голямото, различно, прекрасно място или обстоятелства, които ще дойдат при нас. Тинчето е пример за създаване на обстоятелства, на място, на срещи с хора. И ето ние всички тук сме благодарени на това, че тя е дръзнала, има тема, има мечта, взела е решение и го прави. Трябва ни време. Мисля, че това е вече много така клиширано, обаче 24 часа било времето, с което всички хора разполагаме на денонощие, успели и не успели, и сега защо едните са успели, защо другите не. Всички са успели първо, всеки в рамките на собствения си живот. И второ, това са модели, навици, хората, които имат, които са изградили и всъщност те ги правят да бъдат по-успели или да не, да бъдат по-търсещи или не. Така за мен е важно как се чувстваш. Тоест, смисъла на човешкия живот, според мен, е в неговото течение ти да се почувстваш успял и да се почувстваш щастлив и пълноценен и с енергия на своя собствен живот. Не е нужно да бъдеш припознат или да бъдеш голям откривател и тогава да смяташ, че всъщност щастието ти е производно от това. Не, ти си, това е твоя живот и съответно ти решаваш как да го управляваш. Кое е най-продуктивното време за вас? Ама това не е само за писането, това е по принцип. Едни хора са продуктивни вечер, други на обяд, някои всеки ден могат да пишат по една страница, други ще напишат в събота 10. Нали? Същото се отнася за абсолютно всяко спорт или дейност или хоби. Но всъщност, ако вие разберете кое е най-продуктивното време за вас и ако децата ви знаят кое е най-продуктивното време за тях, това дава много голяма възможност личността да се развие и да използва времето си така, както е подходящо за самата нея и за това продукта, който ще създаде, да не бъде имам да пиша книга, ами да бъде отивам на тенис. Кое е подходящото място? Всяко. Аз ви казах, че има хора, можеш да пишеш в метрото, можеш да... Същото е като с работата, нали? Ще си отвориш някъде компютъра, ще попълниш бързо каквото имаш или ще изпратиш един имейл, той вече е там в пространството, почва да работи за теб. Същото е. Няма нужда да имаш подходящо място. Тоест, по-скоро всяко място е подходящо. Времето и приоритизирането и нещо много важно. С каквото и да се захванем, то ни лишава от нещо друго. И това е цена. Сега, за да сме тук всички ние, има нещо там, което е останало, с което не е с нас и ние не сме с него. Така че това е, да, цената е, която за всяко едно нещо човек трябва да си даде сметка и затова трябва и да се приоритизира, кое ми е по-важно. Такава смешна история, обяснявах нещо на колежка англичанка и тя каза, делегирай. Хаус клининга, например, защото аз си чиста вкъщи и ми харесва да си чиста, го делегирай на някой друг. Готвенето, не знам за готвенето, може също да се делегира, да. Обаче пък трябва да видиш дали храната, понеже
едно е да си изчистиш, може и да не си изчистиш, зависи какъв си, обаче храната е много, много важна за нас и за децата. Така че изготвянето вече, ако искаш да го делегираш или на супермаркета, или на ресторанта, там средства, те няма да ви ги обяснявам, те са базови неща. Но винаги има цена, както и на пропуснатите ползи. Да структурираме мисълта си, зависи как тече тя, ако е хаотична, значи искам да кажа много и много да напиша, обаче като седна и нищо не става. Това е супер. Колкото повече пъти сядаш да пишеш, толкова повече тя ще се структурира. Просто защото канала тръгва и то вече върви. Ти го определяш. Изказа си, да ви кажа, по-кратки, точни и ясни изречения, който, която, което, които, де е причастие по-малко. Хем после е по-лесно и за редактора. С червения химикал като мине. Просто да бъде ясно. Защото, отново, ако се върна на таланта, без да обричам никой, таланта е талант. И тогава играеш с изразните средства, ти си голям, гениален автор или писател, или си много добър на корта. Останалите хора играят любителски. Едни са олимпийските медалисти. Много деца са записани в живота си на художествена гимнастика. Някои от тях само ще станат олимпийски шампиони. И в това няма нищо лошо, защото художествената гимнастика на всички и на тези, които няма да станат шампиони, е дала много. Оформила е тялото, създала е хранителни навици, дала е дисциплина, общуване с хората, зависи отборен, неотборен спорт. Изразните средства ще ги усетите, но това е смисъл. Едно е да свириш на пиано, друго е да си композитор. Нали? Затова е най-добре човек да е така оценил качествата си и когато ги оценил, той е здраво стъпил на земята, има представа за себе си, за възможностите си и може само да надгражда. Да е помислил за читателя. Като са кратки и ясни изреченията, те са и разбираеми. Това да е помислил за читателя, всъщност може да бъде и да е помислил понеже имам един слайд и за бизнес презентирането, да е помислил за аудиторията си. Те могат да бъдат и клиенти, тези хора, могат да бъдат приятели, нали? Но всъщност за кого е насочено таргет групата и понеже се опитвам да не ползвам таргет, целевата група. Усетете го процеса. И това се отнася за всичко. Ако целият живот минава през разума, както нали, много от нас имат тенденция да правят, процесът трябва да носи наслада, удовлетворение и да бъде точно подходящия за нас. И така стигнахме до бизнес средата. Мислех си, че ако го разчупа малко, затова ви давам и примери извън книгата и извън писането, защото според мен един и същи човек е съвкупност от многото личности и роли в него. И откривайки или осъзнавайки това, ти започваш да си взимаш от различните роли и дейности това, което ти трябва и тогава приоритизираш, ползваш времето най-подходящо и всъщност имаш и най-добър резултат. За бизнес презентирането е концепцията или темата. Какво искам да кажа на хората? Е избора на продукт и концептуалното изграждане на този продукт. Като продукта, това е доста условно. Той може да бъде бизнес въобще, може да бъде един продукт, който продаваме, може да бъде редица от продукти, може да бъде човек.
Това с хората много се вижда вече в социалните мрежи, когато човека е самия продукт. И тогава може да се случи, че ако въобще някога е имало продукт като такъв физически продукт, с какво да дам пример, така с добавките да кажем, нали, те съществуват, има ги, но начина по който ти пресъздаваш тяхното съществуване в мрежите прави теб продукта. И много хора ще си кажат, нали, с какво се занимаваш, но те идват при теб самата и тогава отиват при продукта. Тоест, те върват ръка за ръка, а в някои случаи, както казах, съвременният свят може да започне да липсва. Такъв тогава човека сам е бранда. Защо е този продукт? Кои са добавените му стойности и какво го прави различен от какви качества той има, което го прави различен от това, което се продава на пазара и което е конкурентно на това, което аз предлагам. Защо е полезен? И тук си позволих така да сложа две важни точки. Едната е за взаимоотношенията, които изграждаме с клиентите и с хората, които ни обкръжават. И другата е за последващия интерес. Последващия интерес, как той човек, да кажем, да купи отново продукта или какво точно да направя, за да поддържам този интерес. Записането в социалните мрежи си мислех така и на база на това, което съм чела, за имидж, стил, интерес, начин на поднасяне на информацията и грамотност. И общо взето това или подобни неща пише въобще, като се зачетеш за социалните медии и за тяхното огромно влияние в съвременния свят. Но понеже виждам колко се разраства начина, по който възприемаме социалните медии, начина, по който те въздействат на нас, затова си мислех, че като човешки мислещи същества е добре да се замислим за истината, която предлагаме в социалните медии, за влиянието ни върху последователите ни и за отговорността, която имаме към тях. Така имам един пример с едно момиче, което имаше много хиляди последователи за хранене без месо, суровоядство и така нататък. И това беше супер, всички тези хора вярваха и цялото. И в някакъв момент, нали, се оказа, че това не е било истина за тази жена, нали? И тя яде месо. Това е разочароващо. Едно. Второ, никога не знаеш дали това, което ти си избрал за себе си, е добре за тези същите хиляди хора. И ако осъзнаваш твоето влияние, то огромно върху това как ти въздействаш 250 хиляди последователя. Нали, обаче ти правиш там нещо, съблякал си се и нещо не ти е наред. И така, неусетно минахме във втората ни игра, която ще ви пренесе в един малко така по-различен свят, защото той света е разнообразен, различни неща ни се случват и имаме различни роли. Помислете си за семейството, за родителите си, за бабите и дядовците си, за техните баби и дядовци, за хората преди това. Аз съм написала, напишете имената. Не е нужно да го правите. Просто така сетете се за тях и вижте докъде ги познавате. Дали има интересна история, която може да изплува в съзнанието ви, за вашия род, за
това как хората са се местили от място на място, за бежанци, които после стават имигранти, знам ли аз, за ам, родството и сватството по любов или по сходство между родовете, за така, изобщо една картина, която бихте могли в този момент да си създадете. Защо ви казвам това? То е свързано с писането, обаче е свързано и с нас самите като личности и като хора. Всъщност писането като талант и като така, Божие докосване в нашия род не започва от мен. Аз имам дядо, който беше краевед, който е човек, който се интересува и проучва родния си край. И той има написани 3 книги, които съм донесла, с единствената така цел да се докоснете до нещо различно, необикновено и нещо, което няма да... което е така и неповторимо, може би е думата. Разменете си ги и ги вижте. За последователността. Последователността, това, което сега ви дадах тези страници, е около 40 годишен труд на човек, който по образование и по професия е бил учител, и това му е хобито, казано с други думи. Човек, който е бил отдаден на родния си край, на семейството си също, който при живе успя да издаде само тази първата малката книга, която е при Ивето. Да. И това е моят дядо по майчина линия. След това ние сме продължили с майка ми и сестра ми на база на материалите, които той имаше. И това ни е отнело 20 години да издадем следващите 2 книги. Те имат дълга история и всъщност той е пример за нетворкинг, например. Давай, тази дума. Значи той беше неуморен, той ще стане сутринта в 4 часа, ще хване влака от въпросното село Смилец, Пазарджишко в 5, за да отиде в Пловдив, където в 8 ще има връзка за Бургас, където е чул, че има някой от Смилец, и той ще отиде да го проучва този човек. Дали знае за рода си, така ще върви 5 км, за да стигне до някъде, ще отиде от тези хора, те ще го посрещнат, той ще извади тефтерчето, ще запише всичко, което знае за тях, ще им вземе 2 снимки, ще се прибере, ще отиде в някакъв друг град, ще се прибере, на машината ще ги напише вечерта в 3 екземпляра или някоя вечер или някоя нощ с индигото. И така. Нали, това са много хора, много събития, много случки. Първата книга е за историята, втората е за родовете. За историята има много книги, понеже има много краеведи в България, които се интересуват от родното място и го проучват. Втората книга за родословните дървета е уникална, защото тя разглежда родословните дървета от 1800 година до 2001 и няма такъв материал в България, понеже единствените средища, където може да има такова проучване, ако вие се интересувате от нещо подобно, е в католическата църква, където като се е родило дете и го записват и му записват, и това и до ден днешен, и роднините. В България няма, заради турското робство и заради постоянното движение на хората, няма така, ние не си записваме, не знам, не е било и толкова важно, според мен,
защото бита е бил различен. Цялото семейство живее на едно място. 3 братя, 2 братя, жената отива в рода на мъжа си, после загубва връзката. Тези, които си остават да си живеят братята в бащиния дом или построяват, нали, нова къща, но не е имало така желание, може би да го нареча, да се записват истории. И имена, и събития, и така. Напоследък е доста интересно, има родови терапии, има констелации семейни. Всъщност това, което вие бихте могли да си вземете от това, което казваме, да си запишете, което знаете назад, да попитате, ако не знаете, има живи роднини, има живи... Така, това са всъщност 3 богатства. Това е повече от всяко друго наследство, според мен, което човек би могъл да получи. И всъщност и в моята книга, и въобще. И се радвам, че срещам такива хора със същата визия. Материалните неща, те ни трябват само за да оцелеем тук и сега. Но те ще останат тук, така че колкото повече знания и умения придобием за нас самите, не от егоизъм, заради това да бъдем по-развити, по-еродирани, това е нещото, което остава с нас. Другото ще идва и ще си отива. Корицата. Първата корица е снимка, която е направена от определено място в селото, така че да има визия. Това е църквата, улиците. То е така китно село с синьо небе и бели облаци, с ливади и цветя в полите на Средна гора. Точно такова село, което има в спомените на всеки един от нас. Втората корица е авторска, тя е на художник, който е от селото. Във втората и в двете, но във втората по-скоро има известни личности на селото. И ти каза, Тинчо, одеве, и ви поздравявам за родовата ви среща и за това, че хората, които са успяли по някакъв начин да постигнат повече в живота си от ежедневните битовизми, има такива на много места. Както и да кажем в това село, дядо Ноно, има политици, спортисти, Петър Озунов, братя Найденови, кой друг? Професори, учители, доктори. Всяко едно такова кътче от тези места населени. И тогава, разбира се, българин е битувал по по-различен начин до 90-та година, може би преди това. Те са дали много-много на България и на това да имаме ерудити. Нацията се изгражда от ерудити. Друг известен българин от Смилец е голямото име в българската журналистика, най-голямото име в българската журналистика, и това е Иван Гарелов. И ако човек влезе в този контакт, нали, аз се базикам с майка ми и с една нейна първа братовчетка, те като се запознаят с някой и добър ден, Иван Стоян, откъде си? Нали, това му е втория въпрос за нетворкинга, защото те по ДНК търсят тая връзка с хората и винаги намират някой, който е оттам. Няма начин в средата, в която попаднат, те да не открият връзка с този район. Третата книга е най-новото ни бижу и издание. Тя е за фолклорното наследство на района. Има също интересна история, защото ние не знаехме, че нашия дядо преди много години
е дал целият материал на баба ми на братовчетка, която е професор по музика, живее в Португалия и така нататък. И тази жена, нали, е държала материала години наред. И преди няколко години, когато ние се чудехме какво ще направим и как ще нотираме, не знам дали видяхте, отзад има ноти в фолклорното наследство, как ще се нотира това, като ние не разбираме нищо от музика. Така, тази жена се беше постарала в годините да обработи материала. И в този смисъл тя надраства книгата, надраства това малко селце или този район, защото тя е нотирана, има песни, има текстове. Всеки, който би имал интерес към музика или към съхраняване по някакъв начин на народното творчество, тя би могла да представлява интерес и за аудитория извън Смилец. Костюмите във фолклорното наследство са наши. Те са от бабата на татко. Може би от 1900-та година са. Съхранявани са така в къщи. И снимката на корицата, съответно и идеята е наша. И е студийна снимка на носия в фотостудио. Като костюмите са автентични. Ако се върнем на книгописането, всъщност, това са няколко примера за завършен продукт. Тоест, освен темата, времето, креативността, желанието, мотивацията, приоритизирането, има неща, които са свързани с издателство, с корица, с финансиране и всичко, което е част от житейските ни постижения. И така, не знам, Тинче, как сме във времето. Може би имаме или... Да. Оставям ви да я видите, но всъщност така препратката към това нещо беше едно за труда. За това, че не можем да очакваме резултат днес и сега. Това е много хубаво и е изключително типично за 21 век. Ама има неща, които ще станат във времето. Аз самата се уча на това, понеже аз искам и така сега и нямам търпение. И искам и още, и още. Ами има неща, които живота ще ни научи, че ще отнемат повече време, отколкото да, на нас не се иска. Другото така препратка и хубаво е за приемствеността. Сега дядо едва ли си е давал сметка, че няма да ги издаде и трите, но това е моста между поколенията. Нали, материала не е загубен, той е издаден, има ги и ако човек не може да довърши нещо, защото животът е определен, всъщност то продължава и за това е важен рода. И понеже рода е важен, аз така си мислех, че вие можете да си помислите също за хората, които познавате или не от тези родове, вашите собствени, за имена, събития, не сега в момента, за интересни случки, кръстница на кръстница. Защото те не са случайни, професиите им. Нали, бабата много хубаво такава, имала изключителен усет към цветовете. Да я натъчеш чергата, това трябва да си художник. Нали? Ти не си просто някой, който изпълнява само това рутинно нещо да тъче. И те са свързани, понеже нашето съществуване не започва от нас самите. То е започнало някъде и ще продължи да съществува това съществуване чрез нашите деца.
и съдбите, те се повтарят до голяма степен, променят се само средствата. Било е на кон, сега сме с коли, с самолети. Нали? Смисъл, променя се битта от гледна точка на това, че не е печка с дърва, ама е газов бойлер, който ще захрани парното. Обаче тези хора живеят чрез нас. И техните трудни съдби правят нашата по-лесна, защото това е тяхната саможертва. Жертвата им ние да съществуваме. Има такава наука, между другото, вече обособена като самостоятелна. И тя е за родовете и за това как неща в родовете е важно да се знаят неразказани истории или разказани. Колкото по-разказани са историите, толкова по-добре, защото емоцията е излязла. А там, където стои, нали, емоция, там по-трудно. И така някои казват, според някоя наука, че не можеш да бъдеш повече от ДНК-то си. Тоест всичко е закодирано в теб. Да, сигурно е някакъв, за мен поне, някаква смесица между твоето ДНК, предците ти и това, което ти ще направиш също. Защото ако имаш талант, ако се върнем на таланта и не го развиеш, той е загубен и ти не си спечелил нищо от таланта си. Обаче може да не си най-талантливия автор, но ако си писал структурирано всеки ден по една страница, можеш да издадеш книга. И да я подариш на приятелите си, или да я продадеш, или, нали, това вече е различно. Зависи колко хора познаваш, каква е тематиката, какъв финансов резултат търсиш накрая. Да, мисля, че не знам дали вие имате някакви въпроси, защото си давам сметка, че това е доста така палитра е, нали, от най-различни неща. Но в крайна сметка, според мен е много важен и завършения продукт. Това, което ще сложим като намерение и това, което сме определили като цел, и това се отнася за всичко в живота, което сме определили като цел в началото, трябва да бъде написано, за да може да се връщаме към него и да го преразглеждаме през определен период от време. Защото така, живота, който ни заобикаля, е много динамичен и вероятността да се разсеяме от собствените си цели е много голям. И може да имаш мечта, ама всеки ден се случва нещо. То винаги се случва. Просто трябва да се дебнат моментите, в които тая мечта или тая цел върви напред. Останалото ще го има. Да, заповядайте. Аз се казвам Яна. Да. И съм от този край. Да. И видях родовете на това дърво. Да. Като фамилия. Но преди да стигна до това, искам да вметна нещо, което ми направи впечатление. Когато споменахте отец Йордан. Да. За отец Йордан в град Септември ли става въпрос? Не. Да. Но просто тогава, когато споменахте името му, още преди да дойдете до от това, откъде тръгват корените ви, нещо в мен се развълнува. Не знам, сега гласа ми трепери, защото аз просто усещам някаква връзка. И той я има, защото аз виждам фамилиите на дървото, което е на книгата. И няма случайни неща. Това, че съм тук, е трябвало да бъда тук точно сега. Може би сме и далечни роднини. Може, със сигурност, защото аз просто видях имена, които са ми познати, снимки, които ме развълнуваха, отваряйки книгата. И баща ми е от едно село Пазарджишко, Ковачево, майка ми е от град Септември. Селото го знам, Смилец, къде се намира, минавала съм оттам много пъти. И да,
много хора, които Да. са познати. Като имена съм чувала, но и тук да вметна аз това, което е в сърцето ми, в душата ми, е корена и връзката с рода ми е много силен. Преди години усетих, че трябва да направя нещо за родното си село и направихме нещо подобно на това, да съберем снимки на хора, които вече не са сред нас и да възстановим селската библиотека в селото. Аз съм израснала там между книгите. Да. Тази миризма е пропита просто в мен, в кръвта ми. И съм много развълнувана в момента, защото това, което си дадах и си подарих днес, и не само днес, като напред в годината се надявам да бъда тук, жива и здрава, така Бог да е с мен. И това, което написах е, че се чувствам тук и сега, удовлетворена и щастлива. И наистина го усещам от днешната среща. И завършъка просто е вау, защото надявам се да открия още от миналото и от корените, това, което ме влече. Благодаря. Ами той Пазарджишка област е най-голямата. Да. И там има доста миграции между населените места. Ковачево Оттам е баща ми, видях да. Стойчеви, аз съм Стойчева. Там Да. има в книгата, даже в родословното дърво. От Йовчеви е майка ми. Отец Йордан е втори мой братовчет и той е в църквата в септември. Страшно близки сме и това, което казахте, че сте научени от отец със същото име, как да четете такава литература. Той ми каза абсолютно същите думи. По този начин аз чета и Библията, и въобще всичко, защото така те докосва, така се чете. Така ме е научил той да чета. Така аз уча и децата си. Да, те са неведоми пътищата. Да. И тук, за да поддържаме емоционалността, излиза, че на майка ми въпроса и на нейната братовчетка откъде си? Всеки път, като срещнат някой, е много релевантен. Защото винаги аз самата съм в клуба, чрез Милена Трайкова, която е консултант по ипотечни кредити и всякакви там финансови неща. И тя просто ми беше споделила събитието. Майка ѝ е от Смилец, иначе са от Пазарджик. Баща ѝ е от Пазарджик. Тя сподели събитието и аз се регистрирах. Регистрирах се, защото ми се видя много интересно и заради принадлежността към общество и заради това, че вярвам, че обществата рода прави хората по-силни. И ако поручиш собствения си род, което е прекрасно, започваш да осъзнаваш, че българина той е род. Сам по себе си е род. И затова, Тинче, ти казах и за моста. Понеже за моста между това общество или обществото на българи в Испания и това в България. Тези общества в годините, аз съм от 6 години тук и така не съм от 26, нали? Тоест мога да направя разликата. Тези общества са се развили по различен начин. Те са се развили точно толкова различно, колкото 30-те години, когато част от рода останал в Смилец и друга част е отишла да живее в София. Нали? И всъщност, колкото повече общуваме и създаваме връзки по този начин, толкова по-силни ставаме и толкова повече си помагаме. Да, и трябва да го осъзнаем наистина. Това е смисъл. Ние сме отворени към всички други народи и към всички останали. Те приемат нас, ние тях. Това, разбира се, е в идеалния случай. Но преди да разбереш кой си, какви са ти корените и това да ти даде сила, да те изтласка, аз лично съм имала такова със себе си, нали, израстване. Не знам, някой ще го нарече сигурно така мисъл свише, ама един ден просто си казах,
Ама аз няма как да бъда като англичаните. И мой английски дори. Няма как. Аз винаги ще остана с акцент. Добре, нека да бъда себе си. И нещо промени цялата организация и цялото нещо, в което аз бях изпаднала. Нали? А, няма защо да търсим летва, която не е нашата. Ти си, тежиш си на мястото, имаш си достоинства и хората се събират около тях. Толерираш всички останали, добри взаимоотношения са с всички останали, нали, английските съседи всички са в прекрасни взаимоотношения. Обаче, това го правиш и тук себе си. Правиш го като Иванка, като Галина. Разбира се, пречупено е през няма да обида някого на какъвто и да било принцип, няма да отстъпа от следните си принципи, които имам морални и те са, знам си ги, дефинирала съм ги. Но връзката, която ще създам с българин, българка, има, според мен, различен корен и различно сходство. По различен начин клика, ако някой може да ми помогне с българската дума. Просто е различно. Поради ДНК-то. Да, няма никаква друга причина. Тя е тази. И големи родити, има хора, професори, хора, които работят в най-различни сфери. Те са обградени изцяло от чужденци, но под някаква форма повечето от тях търсят тая връзка с България. Дали ще е благотворителност, понеже могат по този начин да си позволят. Дали ще помагат на Дитка, например, която е тук сега, за да ме подкрепи от семейството ми. Ние сме търви. Те участват в благотворителни, нали, кампании. В кампания е сигурно силно дума да каже, но има хора, които са достигнали до определено ниво в определено материално ниво, може би е правилната дума, и те помагат на други хора в България. И това е корена, според мен. Тоест всеки може да допринесе до корена по най-различен начин. Ето пак търсим връзката с корена си. И по този начин усещаме тази връзка. Като да с помощ ли ще мислите ли с хората, с нашия български род. Постоянно я търсим. Съзнателно, несъзнателно, подсъзнателно. Да. Аз имах моменти в моя живот в началото. На 21 пристигнах тук, в които исках да избягам от България. Имаше неща, които ми усещах, че ми пречеха, или може би не е било моя път. Идвайки тук, и в един момент започна да ме тегли корена наобратно и всячески да ми се показват неща отвън, че аз трябва да намеря тая принадлежност и да се открия наново. Да. И послушах душата си и сърцето си. Между другото, всичко, което ми се случваше в този период, дърпайки ме назад и правейки неща, и дори имам и прибиране за уж постоянно 2 години, нали, в които бях там, явно трябвало да дам нещо, да допринеса нещо, което се е искало от мен по някакъв начин. И след това, вече идвайки тук, бях с по-спокойно сърце и душа и се чувствах много по-добре. И усетих подкрепата и благословията на предците. Така да кажа, аз съм вярващ човек и нещата ми се развиха по съвсем различен начин. С тази пауза там, да. Да, дава сила. Да, абсолютно. Големи късметли, въпреки че някои казват, ние сме в чужбина, отказали сме се от България, от корените. Напротив, аз мисля, че сме големи късметли. Да. Това, което казваме, го искаме, го живеем, търсиме, постоянно. Го осъзнаваме, че България е там, осъзнаваме стойността. Аз направих родова среща, ти правиш това, което е за България, ти си търсиш за рода, ти ще пишеш книга, която е за българи, създаваш бизнес, който е за българи.
се връщаме и оценяваме България много повече, отколкото моите родини, които са в България и не са излизали и са там. За тях е даденост. Да, заради липсата. А ние се ровиме, правиме книги, правиме албуми, правиме родословни дървета. Защото си осъзнал липсата и осъзнал, че ако поддържаш това и го намериш и го развиеш, то те изтласква. Да. Пък нашите родственици за това пък са там останали, за да може пък ние да се върнем. Иначе няма да се... Те си имат мисия, да, и ние сме по-осъзнати. Абсолютно. Когато започнах да се ровя и да помагам на едно момиченце, което събираше стари материали и снимки на починали вече хора в селото и правихме такива подобни родословни дървета и ги слагахме в центъра на селото. Като един вид като галерия направихме с възможно. Хората ни подкрепиха и бяха толкова щастливи, нали, да си видят там роднини, които вече не са сред тях. И въобще беше магия и реставриране на селската библиотека, която почти се беше срутила. Сега в момента е едно страхотно място. 65 квадрата място, където се събират хора и представят книги, пеят се народни танци, има състав и въобще прекрасно. Интерактивни игри децата играят лятото. Въобще стана, но когато ме обявиха за луда, че го правиме това нещо и тръгваме да го правим. И защо? С какъв акъл? Ти си живееш 20 години в Англия, стой си там, защо ти е да се занимава с това нещо? Аз разбрах, че съм на прав път. И не спрях, за което просто... Наистина, това нещо стана с времето, с много усилия и с много хора, които ни подкрепиха. Не съм била в никакъв случай само аз или 5 или 10 човека. То стана една лавина зад нас, но просто когато наистина ме обявиха за луда, няколко човека ми го казваха, нали, ти така. И аз казах, давай, сега е момента. И това наистина съм го тествала във времето, когато ти кажат наистина, това значи, че си на прав път. Да, и всъщност много важно нещо, което сега ми идва на ум е, че не е добре да се подлагат под съмнение или укор решения, които поколенията преди нас са взели за живота им, за живота ни също. Защото всяко решение е най-доброто, което е предизвикано в момента от обстоятелствата и е твоята реакция на тези обстоятелства. Тоест, всеки един преди нас е направил най-доброто, на което той е бил способен. Приемането. Приемането е много важно. Сега, нали, дано да не ви звучи като някакви такива идеалистични картини, де трудно се постигат в живота, то има случаи, в които може да ти е най-трудно да общуваш с роднините си, ама и това е част от родословното дърво. Част от урок. Да. Урок, да. Но като цяло, ако си се появил в някой род, дори ти да не ги разбираш хората и те да не те разбират теб, то това е резултат на нещо от предишни поколения. Ти не си случайен в този род, защото това е ДНК-то, което е част от тяхното, нали. Тоест, каквото и да имаш да кажеш или да направиш, всъщност то е и към теб самия. Ти не си самостоятелна единица. Ти някъде там, може да е 9 поколения или 8 преди теб, но приличаш на някого. Аз дори, така връщайки пак назад и разпознавайки се в думите ви за приликата, аз имаше причина. Имало е причина тогава да не искам да се идентифицирам и дори се дразних, като ми казват, че приличам на... Но тогава съм била на 20. Сега вече на 40. Е трябвало да измина целият опит, за да ги разберете. Това също е фактор, част от житейската еволюция и от различните... Ако осъзнаеш тези неща, които на 40 си осъзнал на 20, направо няма да можеш да си ги побереш в главата. Нали? Ти на 20 трябва да имаш този бунтарски елемент в себе си, който те кара да не се съгласяваш с всичко, с което
някой друг ти казва, нали? Да. Да. 16 годишната ви дъщеря, като ти каже, по това и приличаш на мен, и тя се ядосва по същия начин, по който аз съм се дразнила. И си просто изпитвам нещата и знам, че да, и вече пък баба ви, както казваше, колелото се върти, моето момиче. Да. Интересно. Да. Живот. Но колкото повече общуваме с рода си или с българския род като цяло, толкова повече, според мен, се обогатяваме, допълваме и идваме на мястото си. Но такива сме, ама точно такива. Непринудени и прекрасни и в известна степен не до край така обработен, но диамант. Време ти да говориш. Иви, имаш въпрос? Нещо един ден да взема да напиша нещо. Не знам дали това нещо ще стане, но припознах себе си във всяка една точица, във всяка една глава с моята професия и хоби, което ще ми даде страшно много полезност за напред и в... Може би като ставам сутрин така тък, да си тиквам точиците. Не, че не ги знам повечето от нещата, но някак си в процеса на работа в деня, в ежедневие, това забързано ежедневие на днешно време, някак си не се замисляме за тези неща. Всяко едно е супер важно и благодаря за което. На всички. Тук вече да завършим. Браво. Точно. Презентацията. Да. Благодаря Точно ти. това. Така е. Много мило. Ето така ще мерси. разсърдим всички. Да, пожелавам ви от сърце. Много уважение. Благодаря. Каква прекрасна твоя среща. Да, благодаря ви от все сърце. Много, така срещите с вас са толкова зареждащи, че не знам, седмици наред след това остава емоционалното усещане на това да принадлежиш към нещо добро, хубаво и градивно. Невероятно е. Да, Тинче, благодарим ти и още веднъж аз ти благодаря от все сърце за възможностите, които даваш. И за Много това, интересно. Всичко... че виждаш автор. Благодаря, стартираше в началото. Аз казвам, това сме сигурно тук търсех края на презентация. Беше много интересно. Много беше интересно. И ти ме накара да се замисля. И наистина е една стойностна презентация, която докосна рода, себе си, всяка от нас. Всяка от нас докосна. Аз не отделих очи от нея, дано не съм те притеснила, но аз просто... Така бях първия път. Аз просто не мога да... Значи, не твой изказ, твоето говорене, това всичко е просто великолепно. Ти си невероятен човек. Просто не можех да отделя очи от това, което, как и го изказва, как го изразява. Да. Просто, да. Мога да те слушам с часове. Да, слово, но и този благ тон. Да, и излъчването всичко. Да. Принадлежност. Благодаря ви. Да. Повече видео изяви. Да, Да. така ще се окаже. Да, да, да. Благодаря ви. Бъдете себе си и бъдете автори на собствения си живот. Много е ценен, много е важен. Кратък ли е, дълъг ли е, не знам, достатъчен е, може би никога не е достатъчен също. Но е така невероятно пътуване към себе си, от себе си към другите, от другите към себе си. Невероятно е. Да, и всяко нещо има смисъл, всяко нещо не е случайно. Затова проверете си родовите истории. Те са много интересни, много трогателни. И тяхната саможертва ни прави тук и сега успешни днес.